безпрецедентно. Висшият съдебен съвет отстрани главния прокурор с 16 на 4 гласа. И официално 6-ти поискан депутатски имунитет. Добър вечер. Започват BTV новините. Аз съм Виктория Готева. Добър вечер и от мен Ивайло Везенков. Следва водещото в понеделник, 12 юни. Как се стигна до предсрочното освобождаване на Гешев, докато той е в Страсбург? И какво каза по-рано днес? Вярвам в колегите си, в съдебната власт, членовете на ВСС, че няма да влезат в политическия график. Графика може би на Делян Пеевски и на Бойко Борисов. Безпрецедентно. Масови оставки на областни управители. Ексклюзивно непоказвани кадри от стрелбата, която младоженец откри по Софийските улици. И още един арестуван. Опасни ли са газовите пистолети, с какъвто беше стреляно и в тунела на Люлин? Вижте в BTV новините. Окончателно 6 години и половина затвор за Йоан Матев за убийството в Борисовата градина. От 100 до 300 лева за отговорите на изпита за седмокласниците утре. Стилиан Петров с благотворителен матч на Звездите в София. И така, за първи път в историята на България съдебните кадровици предлагат предсрочно отстраняване от поста на главния прокурор. Преди минути Висшият съдебен съвет официално взе решение. След 10 часа заседание те решиха предлагат на президента да отстрани от длъжност Иван Гешев. А самият обвинител номер 1 вече е в Страсбург за извънредно заседание на групата за върховенство на закона към Европарламента. По-рано главният прокурор внесе в Народното събрание искането за сваляне на защитата на съпредседателя на Продължаваме промяната Кирил Петков. Подробностите сега от репортерите на BTV. Първо към Кана Рачева и решението от преди минути. Добър вечер от Висшият съдебен съвет. Току-що завърши едно от най-дългите заседания на съвета. След 2 дена дебати, общо 24, съветът излезе с решение да бъде освободен Иван Гешев. 16 подкрепиха това решение. Срещу освобождаването на Иван Гешев се изказаха Евгений Иванов, Олга Керелска, Вероника Имова и Пламен Найденов. Какво се случи днес след днешното 10-часово заседание? Съветът не одобри искането на Иван Гешев да бъдат допуснати още доказателства. Изслуша неговият заместник Даниела Машева и започнаха изказванията по същество. Самият обаче Иван Гешев напусна заседанието и каза, че заминава за Либе, където се очаква да говори за Барселона Гейт. Искам само да ви напомня, че по закона за съдебната власт, Висшият съдебен съвет е длъжен още тази вечер да изпрати своето решение в президентството. Но срок за освобождаването, за подписването на указа и за освобождаването на Иван Гешев няма. Вижте. Иван Гешев дойде минути преди началото на заседанието. И ще кажа, че вярвам в колегите си, в съдебната власт, членовете на ВСС, че няма да влезат в политическия график. Графика може би на Делян Пеевски и на Бойко Борисов. Ако има сили на мрака в съдебната система, работа на Висшия съдебен съвет е да им противостои и да ги отстранява. Според заместник главният прокурор Даниела Машева, на 15 май преди пресконференцията си, Гешев е бил, цитирам, с изменено лице и е излъчвал обида. Емоционалното му състояние се промени, защото първоначално той се отнесе, нали ви казвам, твърде хладно с всеки от нас, като ни каза здравейте, влизайте, това не е типична реакция при други срещи. Ако някой смята, че може да е спокоен след като са опитали да го взриват, да проба, да застане, да си направи експеримент и да почувства как се чувства. Имаме решение над минималния брой. Сега ви предлагам да чуем и първият коментар на министъра на правосъдието Атанас Славов. Решението на Висшия съдебен съвет и от тук нататък на ход е президент. Президента няма срок, в който да издаде указа, но самата процедура предполага бързо произнасяне на държавния глава. Няма конституционни и законови пречки за това произнасяне в напълно разумен срок.
Възможно ли е все пак държавният глава да каже забавям и не подписвам, докато не чуем решението на Конституционния съд? Знаем, че има жалба от страна на Иван Гешев. Производството пред Конституционния съд, отбелязвам, делото още не е допуснато. То е образувано, но делото не е допуснато. Не е основание за държавния глава да спре процедурата. Още повече, не мисля, че е валидно основанието при висящо дело в Конституционния съд да се спира подобна процедура, защото тя е изцяло в полето на съдебната власт, а Конституцията е възложила на законодателя в закона за съдебната власт да уреди тази процедура, не в административно-процесуалния кодекс. Тоест, от тук нататък ние трябва да фокусираме нашето внимание върху държавния глава. Мотивите на Висшия съдебен съвет са ясни. Те бяха представени в рамките на най-дългото заседание на съвета, почти 24 часа, започнало в четвъртък сутринта и приключило днес малко преди 7, буквално току-що. И има достатъчно основания, които да обосноват освобождаването на господин Иван Гешев от длъжността главен прокурор. Нека да изясним, възможно ли е Иван Гешев, само една секунда, възможно ли е Иван Гешев да обжалва? Него го нямаше тук днес. Все пак чухме, че някои от кадровиците не одобриха неговата липса. Нека да го обясним за зрителите. Има ли възможност той да обжалва? И само да допълня, да обжалва това решение на ВСС и да обжалва указа на президента. Първо, това решение на Висшия съдебен съвет, то е не самостоятелно, т.е. то се изпраща на президента, то самостоятелно не може да бъде обжалвано. То само се предлага. Предлага на президента, финалния акт е указа на президента. Указа подлежи по принцип на конституционен контрол, но тъй като органа Висшия съдебен съвет упражнява свое право на преценка, аз всъщност не допускам Конституционния съд да замести преценката на ВСС с свое решение. Тоест, практически процедурата за мен е необжалваема. Критиката, която чухме по време на заседанието на съвета, е, че Иван Гешев не е присъствал лично по време на изказването на становище, по този начин се нарушава правото му на защита и се изразиха съмнения за легитимността на предложението за неговото отстраняване поради съмнения за натиск върху членовете на съвета, които са го направили. А това по някакъв начин не прави ли процедурата да изглежда по-малко силна? Първо да уточним, че главният прокурор имаше право на защита във всеки един етап на това производство. Той избира дали да упражни това свое право или да не го упражни. Той избра да отиде на предварително подготвена визита и изслушване в Страсбург, в Комисията по основните свободи и върховенството на правото, но това беше негова преценка. Той включително отзова адвоката си, за да не остане адвоката в залата и така сам се лиши от възможността да упражни своето право на защита. Аз като водиш заседанието и в четвъртък и днес, винаги давах възможност на главния прокурор и на неговия защитник във всеки един етап на производството да правят предложения, да се произнасят по допустимост, да упражняват. Много ви благодаря. Чухте и първият коментар на министър Солов. Това, което научавам току-що, че Боян Магдалинчев от Висшият съдебен съвет вече подготвя документите, за да ги изпрати в президентствите. Следим събитията и по-късно. Благодарим ти, Кана. А както разбрахте, главният прокурор напуща на преждевременно заседанието заради пътуването си до Европейския парламент. Оттам, вероятно, ще дойде и първият му коментар. Нашия кореспондент Десислава Минчева от Страсбург. Здравей, Деси. Добър вечер от Страсбург. Да, предвидено е утре Иван Гешев да участва в извънредно заседание на мониторинговата група за върховенство на закона към комисията Либе, заедно с заместник министъра на правосъдието Емил Дечев. Първо, такова заседание не беше предвидено в календара на тази група. То е допълнено преди около две седмици, когато член на групата изнася информация за събития у нас. Второ, заседанията на тази група са закрити, т.е. ще знаем какво се
се е казало вътре в залата, само ако някой от участниците пожелая да ни разкаже. Контекстът. България под наблюдение на тази група от 2020 година, а главният прокурор Иван Гешев е канен няколко пъти за изслушвания, отзовавал се веднъж. Според източници на BTV, за утрешното изслушване не е имало предварително написани и изпратени въпроси, а в съобщение от Държавното обвинение по-рано днес се казва, че Иван Гешев ще говори, цитирам, за развитието на разследванията по случаи на корупция по високите етажи на властта и по конкретни казуси, а именно Барселона Гейт и златните кюлчета. Благодаря, Деси Десислава Минчева, след изслушването на главния прокурор в Страсбург. А сега за поискания депутатски имунитет. Габриела Андреева, добър вечер. Добър вечер. Главният прокурор поиска имунитета на Кирил Петков заради писмената декларация относно неговото гражданство. В позицията на наблюдаващия прокурор се казва, че той умишлено е скрил истината за двойното си гражданство, за да отговори на условията за служебен министър. Поисканата сега от Софийската районна прокуратура искане идва след 2 години, след като те обявиха, че няма престъпление. Миналата седмица на 6 юни Кирил Петков коментира темата през социалните мрежи, като той написа във Facebook профила си, че е готов сам да се откаже от имунитета си, но иска преди това комисия в парламента да изясни всички факти. И добави, цитирам, аз съм горд, че се отказах от второто си канадско гражданство, точно за да мога да бъда част от промяната, която идва и която след повече от 30 години липса на справедливост, най-накрая ще премахне всички беззаконни и зависими служители на правосъдната система и системата за сигурност. Днес Кирил Петков отказа коментар по темата. Благодарим, Габриела Андреева. А темата за отстраняването на главния прокурор ще продължи след спорта и времето. А сега продължаваме с политиката и смените във втория ешелон на властта. Всички областни управители подадоха оставки. Новото редовно правителство обаче определи действията им като безпрецедентна акция и отказа да ги освободи. Леда Цветкова обобщава водещия политически сюжет до преди часове. Леда, здравей! Добър вечер. До ситуацията без аналог се стигна дни след като бившия служебен министър-председател Гълъб Донев освободи заместник министрите от кабинета си с заповед, издадена в последния му работен ден. Днес управители от всички 28 области в страната, назначени от служебния кабинет, напуснаха мотивите, смяната на правителството и различни политически възгледи. Кабинетът обаче отказа да приеме оставките им веднага и подчерта, че по закон те са длъжни да изпълняват функциите си, докато не излезе решение на Министерския съвет. Ситуацията обобщаваме заедно с колегите от страната. Един след друг областни управители от цялата страна заявиха днес желанието си да напуснат. Повечето с мотив, че са изпълнили ангажиментите си. Има вече избрано законно правителство, което правителство си има свои политики на развитие. Решението е още след подаване на оставката на служебния кабинет. Според напускащите това дава възможност на Министерския съвет да представи свои кандидатури в сряда. Считам, че така е редно, така е морално и така е отговорно. За мен цялото това сгубяване на това правителство стъпа на една откровена лъжа. От кабинета заявиха, че акцията на областните управители поставя на изпитание изпълнението на задълженията на властта. Постъпилите заявления за напускане ще бъдат разгледани поетапно. Министерският съвет ще вземе решение във връзка с всяко едно от тях. Имахме ситуация, която е безпрецедентна. Същата ситуация виждаме и днес с освобождаването на областните управители. Така че ние сме принудени да работим в една непредвидимост. От Дундуков едно напомнят и че докато не бъдат освободени с решение на Министерския съвет, всички областни управители и заместниците им са длъжни да изпълняват функциите си. Реакция и от Дундуков 2. Вицепрезидентът Илияна Йотова отказа да коментира на този етап правителството. Тя обаче отговори задочно на премиера Николай Денков, който нарече саботаж освобождаването на заместник министри в последния ден на служебната власт. Аз искам само да му припомня времената от 2017 година, когато той за първи път стана служебен министър на президента Радев, за колко време той самия смени своите заместници.
Останалото водещо днес – BTV с нови разкрития за стрелбата по софийските улици. За случая е задържан 28-годишен сириец. Оказва се, че не само той, но и още 4 души са стреляли по време на сватбата му. Това показват кадрите, с които разполагаме. Габриела Киремечийска следи този сюжет. Здравейте, тунела на НДК. Едно от местата, на които 28-годишният младоженец е бил забелязан да стреля с газов пистолет. Знаете, от прокуратурата вчера съобщиха, че той е задържан. BTV разполага с кадри, на които се вижда, че мъжът, както и негови приятели, стрелят не само тук, също така и в тунела в Люлин, както и в междублоково пространство в столичен квартал на метри от жилищата на хората. На кадрите ясно се вижда, че не само младоженецът възпроизвежда изстрели. Това, което стана ясно преди по-малко от час, е, че МВР са задържали и втори мъж във връзка с случая. Той също е на 28 години. Те първо обаче ще се установява какво оръжие използва. Тези кадри са качени в една от социалните мрежи. Според коментарите, записът е от ранния следобед на 9 юни. На видеото се вижда как петима мъже крещят, а след това насочват оръжия към небето и започват да стрелят в пространството между жилищни блокове. На кадрите се вижда и 28-годишният мъж, задържан вчера, след като в деня на сватбата си стреля по време на движение в тунела в Люлин, а после и на НДК. Мъжът е със същите дрехи до същата кола. Забелязва се и фотограф, който заснема ситуацията. По-късно мъжете се отправят към центъра, където стрелбата продължава, но вече в движение. Потърсихме и днес шофьора на черния автомобил. От полицията уточниха за BTV, че към момента при тях има данни за двама задържани – младоженецът и друг мъж на 28 години. Самият той в друг клип от профила му в социалните мрежи се вижда как шофира с повече от 200 км в час по магистралата. Очаква се утре да се гледа мярката за неотклонение на задържания мъж. За BTV новините, Габриел Кирамечийска. И още по тази тема. Колко опасни са газовите пистолети? И какви поражения могат да нанесат? Следва експеримент на BTV. Пробваме от 1 метър. Дори и с халусни, газовите пистолети могат да нанесат поражения. Основният фактор – разстоянието. Когато вече опряхме оръжието в самата мишена, се получи голямо разкъсване, което означава, че ако това е опряно в кожа, ще има разкъсване на кожата. Психологическият ефект е не по-малък. Познай кой кой е. Не мога, няма разлика за мене. Това е бойния, това е газовия. Идеята е газовия идеално да прилича на бойния. Да се даде идеята, че може би това застрашава живота и трябва да се бяга от него. Ответен огън. Макар и на теория, според специалистите, това е можело да получи младоженецът, който стреля в София. Представете си, ако в съседство са спрялите коли, имаше агресивни водачи, които притежават оръжие или съответно кортеж, който бива охраняван от частни, от държавни охранители, ами те можеше да отвърнат на стрелбата и тогава сватбата за този човек да се превърне в един много тъжен ден. Ако има човек въоръжен тук на спирката, например, и той се почувства застрашен и му отвърне. Би трябвало това да се води ситуация на самоотбрана. Да. Който не го е преживял това нещо, просто то няма описване. В един момент животът ти минава като на кадър пред очите и си казваш дано не дръпни спусъка. Експертите напомнят. Оръжие да се вади единствено при самозащита или на стрелбището. За BTV новините Емил Митев. Окончателна присъда за убийството на Георги Игнатов в Борисовата градина от 2015 година. Йоан Матев е осъден на 6 години и 6 месеца затвор. Колко обаче ще остане зад решетките? Репортаж на Ивелина Драгнева. 2 юни 2015 година. В 11.43, ето тук. Той идва и заколва хладнокръвно Гого. Георги Игнатов. 8 години след убийството на 15-годишното момче се срещаме с Вуйчо му. Разбрал е тази сутрин за окончателното решение на Върховния касационен съд. Съдът така е преценил, приемаме го.
Но все пак можеше да бъде малко повече. Той малко повече да посиди в затвора, малко повече може би там нещо да се случи в съзнанието му, в подсъзнанието му и той да осмисли деянието си. Йоан Матев е съден като непълнолетен, защото в момента на убийството не е навършил 18 години. Задържан е през 2017 след година и 9 месеца разследване. От април 2020 година Матев е под домашен арест. Пред властите той е обявил, че ще изтърпява мярката си за неотклонение на този адрес в покрайнините на София. Преди и след това за по няколко месеца е на свобода с мярка подписка. Всеки ден в ареста се равнява на ден в затвора. Дългият период вкъщи също ще се отрази, разяснява адвокатът му. Приспада се 2:1. 2 дни домашен арест за 1 ден лишаване от свобода. Така на практика Йоан Матев ще остане в затвора за период между 2 и 3 години. От Министерството на правосъдието уточниха за BTV, че присъдата вече е приведена в действие и от събота Матев е в затвора. А за близките на Георги остава надеждата престоят му там да доведе до промяна. Друго нищо не може да се случи. Гого няма да се върне. Йоан Матев няма да направи така, че Гого да възкръсне. Той трябва да го много дълбоко да се замисли какво е извършил и трябва в затвора да се разкае. За BTV новините, Ивелина Драгнева. Водещата новина от света днес е смъртта на бившия италиански премиер и политик Силвио Берлускони. Той беше най-дълго управлявалият след военен министър-председател на страната. От Рим предава кореспондентът на BTV Вера Найденова. Здравейте! Силвио Берлускони си отиде на 86 годишна възраст. Италианският политик ще бъде изпратен в сряда с държавни почести в Миланската катедрала. Берлускони е фигурата, която поляризира и изгради италианската политика и историята на страната през последните 30 години. Номиниран 4 пъти за министър-председател в продължение на 9 години, кариера, която го прави третият най-дълго задържал се министър-председател в историята на Обединена Италия, след Бенито Мусолини и Джованни Джолити. Строителен предприемач, телевизионен магнат, основател на консервативната партия Форца Италия. Силвио Берлускони беше смятан за най-колоритната обществена фигура в Италия. За първи път партията му печели изборите през 1994 година. Добър вечер на всички! Италианският президент ме помоли да съставя правителството. Берлускони отваря вратата на крайно десните партии в Италия, посочи за BTV неговият биограф, журналистът Алан Фридман. Берлускони беше важен политик в Италия. В много отношения е оригиналният популист, много преди появата на Тръмп. Демагог, шумен, колоритен, харизматичен, силен политически лидер, силен мъж. 9-годишното му управление е спорно, белязано от сексуални скандали и обвинения в корупция, заради които загуби депутатското си място. Берлускони е сред италианските политици, които изградиха приятелства и с България. През 2009 година в София откри паметник на италианския национален герой Джузепе Гарибалди. В Инстаграм с Берлускони се сбогува и близката до него Дарина Павлова. Ще отнеме време, за да преодолея шока от загубата. Любов за винаги. Благодарна съм, че беше в живота ми. Винаги ще останеш в сърцето ми, Силвио. За BTV новините от Италия, Вера Найденов. И към последствията от разрушаването на язовирната стена на ВЕЦ Нова Каховка в Украина. Експерти определят срутването като една от най-големите промишлени и екологични катастрофи в Европа от десетилетия насам. Водата от язовира се вля в река Днепър и наводни обширни райони чак до Черно море. Вътре са попаднали 150 тона машинно масло. Има опасност от разливането на още 300, което предизвика сериозни рискове за селското стопанство и за питейната вода. Кметството в Одеса съобщи, че до бреговете на града вече са достигнали отломки от разрушенията. А украинските власти съобщават за замърсяване. Има ли възможност екокатастрофата да засегне и нашата акватория? Разказва Кристина Налбантова. Това е част от къща. Част от къща. Вижте това. В Одеса буквално изплуват домовете на потърпевшите от наводненията след разрушаването на язовирната стена на Нова Каховка. Аня Трезивец разказва, има забрана да се ходи край брега. Много е мръсно. Плуват различни неща. Хладилници, дивани, бойлери. Нали. За последните 2 дни вече 2 мини са, нали, са излезли на брега и ликвидирани са, но
властите предупреждават не само да не се влиза във водата, което е ясно, нали, но даже и да не се ходи край брега, защото е наистина много опасно. Аня е журналист и следи войната от самото и начало. Разказва, много хора от наводнените райони са евакуирани именно в Одеса, а доброволци помагат на терен. Много хора, нали, отидаха там да спасяват тези, които останаха без живот, останаха без къща, без домове. Над 3000 са спасени хора и животни, наистина. И до сега кучета и котета и там всякакви костенурки. Междувременно експерти предупреждават за риск от зарази, сред които и холера. Тази вода унищожи много малки градчета и села и много отпадъци попадат в Черно море. Това е много голямо санитарно бедствие за Черно море и за крайбрежните райони. Според професор Рубел, има риск бедствието да достигне и до границите на Румъния и България. Те не са много далеч от Одеса. Тези отпадъци дойдоха по Днепър до Одеса за 2 дни. Опасност на този етап няма, казват от Института по океанология у нас. В момента замърсяването се разпространява в Одеския залив и на юг от него. Това, мога да кажа, е добра новина за България, тъй като с голяма така доза вероятност може да се каже, че те едва ли ще попаднат по нашето крайбрежие или ще попаднат в концентрации, които са пренебрежими. Към момента всички измервания у нас са в норма. За БТВ новините, Кристина Налбантова. А у нас проливен дъжд наводни улици в Ботевград. На кадрите, публикувани в социалните мрежи, се вижда, че вода е покрила основните пътища в града. За БТВ кметът на Ботевград обясни, че причината за наводнените улици е, цитирам, преднофарената канализационна мрежа. По думите му няма данни за щети в имотите на хората. Проблем има обаче стока на места. Хиляди превишения на скоростта на мястото, където двама млади влюбени загубиха животите си. Броячите на столичната община са отчели 26 000 нарушители на булевард Сливница само за 2 седмици. Ще бъдат ли санкционирани и кога ще има мерки за ограничаване на скоростта? Диана Теодосиева. Здравей! Здравейте! Близо 600 камери, като тези следят за трафика в София. Съвсем скоро на булевард Сливница ще бъде поставена и камера за контрол на скоростта, където само за 2 седмици са отчетени десетки хиляди нарушения в участъка, където преди малко повече от месец бяха пометени двама младежи от 18 годишен шофьор. Най-високата скорост отчетена там е 167 км в час при ограничение от 50 км в час. 35 дни след трагедията с Ани Явор и последвалите протести, на мястото вече има изграден остров на пешеходната пътека, поставена и мантинела. Въпреки това, броячите отчитат хиляди нарушители всеки ден. Честно казано, не виждаме промяна. Шофьорите все така безразсъдно си карат. За тях човешки живот явно не значи нищо. Не сме видяли да има полицейско присъствие. Даже онзи ден на улица Цар Симеон, едно момче с една така помощна кола си дрифтеше. От столична община отчитат проблем с скоростта в цяла София. Тук за 2 седмици, откакто има таблата, бяха констатирани 6 превишения над 125 км в час. Имаме 238 км на околовръстното в района на Младост. Хората, за съжаление, писта София го възприемат много буквално. Шофьорите превишили скоростта, обаче няма как да бъдат санкционирани. Тези камери, които са сложени, това са информативни табла, които показват само моментната скорост, без да правят запис на движението на автомобила. Без този запис няма как да бъдат санкционирани. От столична община вече са поръчали 5 мобилни камери, които ще контролират скоростта. Една от тях ще бъде поставена на булевард Сливница. А според хората най-важно е да има законодателни промени. Искаме среща с министъра да се оговорят тези неща. Криминализиране на шофиране над 50 км над ограничението. Искаме да има събираемост на глоби, автоматизирано. Протестите на мястото, където Ани и Явор изгубиха живота си, ще продължат, докато има реални мерки. За БТВ новините, Диана Теодосиева. Ден преди националното външно оценяване за учениците от 7 и 10 клас, отново търговия с отговори. Колко струва на черно изпитът и какви са схемите? Николета Хаджийска провери. Здравей, Ники. Здравейте.
Потребители в социалните мрежи твърдят, че предлагат отговори на изпитите, които са утре и на 16 юни. И докато преди сделките се сключваха предимно във Facebook, сега са в Instagram и Telegram. Сумите от 100 до 300 лева. Има и нова опция, която е връщане на част от сумата, ако ученикът не е доволен. Заедно с експерта по киберсигурност Ясен Танев влязахме в една от групите и можем да кажем, че отговори получавахме и до преди секунди, но дали са верни, предстои да разберем. Всичко започва в Instagram и профил Матури 2023 с над 150 последователи. Профилната снимка е с логото на Образователното министерство, а под нея с големи букви пише: отговори на матурите за 7-ми клас. Потвърдени от учители отговори. 65 от 65 точки и казване на текста на преразказа. Има и опция връщане на парите, ако учениците не са доволни. В платформата линк ни отвежда към Telegram канал със същото име. Първите съобщения са от 5 юни. Подробно обяснена е и схемата. Целият изпит е 300 лева. Пращате първо капарото, като мерки за сигурност. Можем да помогнем само на 200 човека от вас. Капарото е 180 лева, като останалата сума я заплащате, след като излезнат резултатите. Ако имате над 85 точки, ни заплащате. Ако имате по-малко, не плащате останалата част от сумата. Днес по обед местата вече свършват, твърдят търговците. Само две свободни места. Благодарим ви за доверието. Проверка на BTV показва, че каналът е създаден от двама потребители. Свързваме се с един от търговците, който обяснява, че отговорите се дават след началото на изпита. Няма как да имаш ранна информация. Може би и самата матура. Отново в Instagram, на фона на поп-фолк изпълнение, друг профил с име Матури 2023 отговори се определя като, цитирам, единствен източник от МОН. Изпитът тук струва 100 лева, капарото 50. Според родители на седмокласници схемата е абсурдна, а децата трябва да разчитат на собствените си знания. То е като да си купим диплома, но после, нали, трябва да покажем знания на работното място или в живота и така нататък. Министерството на образованието не коментира казусите. Над 117 000 седмокласници и десетокласници се очаква да се явят на националните външни оценявания по български език и по математика тази седмица. За BTV новините, Николета Хаджийска. Недостиг на места във влаковете за морето. Спалните вагони вече са изчерпани за месец напред. От БДЖ обаче планират да пуснат допълнителни места. Това ще се случи обаче едва от юли. Въпреки че влаковете разполагат с 25 спални вагона, в които има по 30 легла, се оказва, че бройката не достига. Добър вечер! Бих казал, че интересът е огромен. Предварителната продажба за спални билети се извършва 30 дни предварително. Както се обявят продажбите, може би на 3-4 час всички места са изчерпани. Заради интереса допълнително нощен влак ще пътува за Бургас, а допълнителни места ще има и по линиите София – Карлово – Бургас и София – Пловдив – Бургас. През летния сезон никога няма да има достатъчно вагони, но всички, които са изправни, са в влаковете. В същото време по голяма част от железопътната мрежа се извършват ремонтни дейности. Поради тези ремонтни дейности се налагат корекции на разписанията и бих призовал всички пътници, въпреки че са се снабдили с документи за пътуване 30 дни по-рано, в деня на пътуването да направят отново проверка за действителното разписание на влака. За пътниците предимство са удобството и цената. Защото съм пенсионер и имам намаление. Колко стигам за 11,90? Аз също по-утрано съм си го взела. Не съм си го взела днеска. Може би преди 2 седмици. Удобство. Удобство, спокойствие. Лягаш, опъваш се, почиваш и в същото време пристигаш свеж. Най-ниската цена за пътуване в спален вагон до морето е 35 лева, а в двете посоки с 20% по-малко. Борбата срещу дезинформацията в ерата на социалните медии, това обсъдиха експерти по време на конференцията Организираното гражданско общество срещу дезинформацията. Организатор на форума Икономическият и социален съвет на Република България съвместно с Европейския икономически и социален съвет. Сред гостите на събитието бяха вицепрезидентът, представители на държавни и европейски институции, граждански организации и медии. Отговора на въпроса кой да се противопостави на дезинформацията е в темата на
нашата среща днес. Гражданите трябва да се противопоставят, не държавата, не държавни институции. Дезинформацията трябва да се бори с повече информация, а не с цензура. Следва зов за помощ. След години борба за живот, мъж от Смолян получи одобрение за сърдечна трансплантация в Съединените щати. Той е първият българин, на когото беше поставено изкуствено сърце със средства изцяло осигурени от държавата. Димитър Костов страда от дилативна кардиомиопатия. Живее с изкуственото сърце от 6 години, което вече е с изтекъл срок на годност. Ми страха се ежедневие. Тази машина е прекъснато, след толкова дълъг престой в мен, тя непрекъснато си дава някакви аларми. След прегледи при специалисти, разговори с експерти и институции, Димитър Костов открива, че може да получи трансплантация на ново сърце в болница в Сан-Диего. От лечебното заведение потвърждават, че могат да направят процедурата, а в средата на април здравната каса у нас отпуска и парите за операцията в Съединените щати. Така ми го послала съдбата. Да гледаш напред, да вярваш в чудеса и деца вика, аз не вярвах, че ще случи това. Престоят в болницата в Сан-Диего ще бъде около година и половина, като необходимите средства за това са около 120 000 долара, които са непосилни за семейството му. Тежко е. Дано има късмет в Сан-Диего, да има много сърце и да поживее. Единственият син, който другия си отиде и така. По данни на Министерството на здравеопазването, 33 българи чакат за трансплантация на сърце. Всеки, който иска да помогне, може да намери сметката на нашия сайт btvnovinite.bg. Преди да се разделим, отново към водещата новина – предсрочното отстраняване на главния прокурор. Пред BTV Иван Гешев заяви, че на този етап няма да коментира. Гешев вече в Страсбург, където ще говори утре пред евродепутатите. Кореспондентът на BTV за европейските институции следи посещението и очакваме първите реакции. Темата продължаваме след малко, а сега следват спорта и времето. Останете с нас.